Графити по въздуха. Гутенберг е още жив. На 24 май, на празника, в студиото на Графити по въздуха е колегата Весел Цанков. Искам да го поздравя за неговата книга "Спасяването на африканските диаманти". Това е неговата първа книга за деца. Да. До сега все за възрастни писах и какво ми стана, написах един роман за деца. Започна да се вдетеняваш. Да. Което не е лошо, защото детството има толкова чаровни неща в него, че нека да бъдем деца. Добре, как да кажа, Веселе. Да. Много хубаво име имаш. Мисля, че е много подходящо, особено за тези дни имаме нужда от сили, от кураж, от чувство за хумор. Защо се вдетени толкова късно при положение, че дъщеря ти е чак на 17 години? Не знам, нямам, честно казано, обяснение. Тя като беше малка, аз си разказвах много приказки, много истории, които измислях в момента, но защо не ги записах и аз не знам. И в един момент така ми дойде и щях да напиша една история за деца. Може би защото така се предполага, че историите за деца са по-чисти. В тях нещата като че ли са по-контрастни, значи по-лесно разбираш кой е злодей, кой е добър, на кого можеш да се довериш. Макар че в моя роман има едно страхотно предателство, много лошо накрая се случва, но това пък показва, че не винаги всичко е така розово. Но предполагам, че така, това е малко бягство. То писането всъщност си е бягство от действителността. Поне при мен е така, като пиша, се потопявам в историята и ми е много интересно. Аз, разбира се, няма да ти изнудвам да ни разказваш сюжета. Не бива, защото както не можеш да ни кажеш и кой е убиеца, ако е криминален роман, но все пак, ориентирай ни. Значи, така, накратко, каква е историята? Става дума за професора, това му е псевдонима в специалния отдел за предотвратяване и преодоляване на кризи. Има един такъв много строго секретен отдел, който за първи път излиза на бял свят. И професора е 11-годишно момче, което става сътрудник на този отдел. Защо става сътрудник? Защото той е полиглот, адски му вървят езиците и включително той умее да говори с животните, езика на животните. Между другото, в книгата аз съм описал, че всеки човек може да говори с животните, тъй че който се интересува, може там да види какви са основните принципи. И къде можем да ходим на уроци ли? Не, то отвътре идва. Отвътре идва и така, има едни 3 принципа за разговаряне с животните. Те са доброта, честност и яснота. Между другото, тези принципи мисля, че са много полезни и в разговорите с хората. Тъй, че може би е добре да ги запомним. Значи този професор го викат в отдела и той става техен сътрудник, защото трябва да се намери едно съкровище на стойност 100 милиона евро. Едни диаманти, които как добре би ни дошло едно такова съкровище. Разбира се, да. Това съкровище и с помощта на 2 маймуни, много симпатични, това момче отива в Африка и след много перипетии, обрати, предателство и други такива успява да спаси това съкровище и с един самолет го докарват в България. Когато писа тази история, знам, че този въпрос е малко елементарен, ама представяш ли си аудиторията? Знаеш ли колко годишни ще бъдат децата, които ще прочитат? Не е елементарен. Напротив, аз мисля, че когато се пише нещо, независимо дали за деца или за възрастни, човек винаги трябва да мисли за читателя. Мислих, още повече, че постоянно ми беше в главата тази максима, че за деца се пише като за възрастни, но по-добре. И така бях малко притеснен, защото аз съм писал много хумор, имам доста книги с хумор и горе-долу знам как и какво да напиша, за да се засмеят възрастните хора. Докато при децата така е по-различно. Сега, първите впечатления са, че общо взето съм успял, където има смешки се разбират, където има нещо умно, защото и това ми се искаше да има в книгата. Значи, основното в тази книга е, че тя е едно лятно четиво, забавление за ваканцията, с много смях, много така приключения, но освен това вътре ми се щеше да има и нещо умно, да има малко за предателството, за приятелството, за
така малко за зеленото мислене, за екомисленето, за насилието, за всички тези неща да има по нещо и така, ако и това влезе в малките глави, ще бъде чудесно. Графити по въздуха. Гутенберг е още жив. На 24 май в Графити по въздуха продължаваме разговора с колегата Весел Цанков, който написа книгата "Спасяването на африканските диаманти". Главният герой е 11-годишният професор. Да. Оказа се, че ще има и продължение и действието ще се развива в България. Да, в Странджа е едно магическо място. Там ще се развива действието. Но нека да го напиша, още съм по средата на... Пак ли ще има диаманти? Не, този път ще се разгадае тайната на една египетска принцеса. Има една легенда, че в Странджа е погребана една жрица на египетска богиня. И затова Странджа е такова магическо място и по-особено в България. Но така, нека да го завърша, че още го пиша. И там ще се разбере кой е предателя в първата част. Тук вече всички сме настръхнали от да, нетърпение. Бързо ли пишеш? Да, общо взето бързо пиша. Аз много от 30 години пиша, така че имам опит, пък и някакси нещата върват леко. То писането е така, като четенето, като подхванеш историята и тя те тегли напред и те дърпа. Това може би трябва постоянно да го повтаряме на децата, че писането е като четенето и те дърпа. Абсолютно. Значи, четенето според мен е едно от най-важните занимания за децата, защото в четенето е едно от малкото занимания, в които си творец. Значи, гледането на филми, гледането на телевизия, там не си творец, там си консуматор. Докато четейки някакъв текст, някаква книга, ти изпълняваш работата на режисьора, композираш си нещата в главата, изпълняваш работата на всички актьори. Всичко ти се прожектира на един така много 3D екран в главата. И това страхотно развива човека. Аз съм сигурен, че децата, които четат книги, стават по-умни, по-оправни от децата, които не четат книги. Един неудобен въпрос. Не знам дали семейството ти в момента те слуша. Би трябвало. Би трябвало, сигурно. Ще проверя после. Дъщеря ти чете ли? Много. Много, само че всичко това идва от родителите. Тя още като се роди, още като беше бебе, започнахме да й четем от тези, има едни пластмасови книжки с патета и котята, които стават да си чеша зъбите бебето. Тъй с тия книжки човек, като я разтвори пред детето, може да му измисли някаква история. Сега то доколко разбира тази история, друг въпрос. И така, още от бебе започнахме да й разказваме истории, да й четем книги и след това подхванахме всички тези вечни детски книги, които знаем, Пипи, Карлсон и така нататък. И почти всеки ден четяхме заедно. Това е адски важно. Според мен това създава страхотна връзка между родителите и децата. Това общо занимание, четенето, което е общо творческо занимание. Не казвам, че не бива да спортуват заедно, че не бива да танцуват заедно. Имат хиляди други занимания. Но четенето е така, развиване на мозъка на детето и същевременно спояване на една здрава връзка между родители и деца. Вярваш ли, че примерно ще дойде един момент, в който ще станеш толкова популярен в България, като една Астрид Линдгрен? Това е много висок връх. Нямам нищо против, макар че, знаеш ли, моята мечта е всички да четат моите текстове, но никой да не ме познава. Аз обичам анонимността. За съжаление, автори, които никой не познава, не се четат, тъй че се налага човек по някакъв начин да казва, тук съм, написах нещо. Аз виждам, че си създал страница на спасяването на африканските диаманти във Фейсбук. Да. Има, освен това, написах нещо като новела, едно друго приключение на професора и го пуснах като книга, като не на хартия, само в интернет. Може електронна книга, да, може свободно да се чете. Има линк на моята страница към тази история и тя дава представа горе-долу какъв е професора и как спасява света. Вярно ли е това, което твърдим, че децата днес не четат?
Ами, зависи от децата. Значи, то като със всяко нещо си зависи от човека. Аз познавам доста деца, които страхотно много четат. Познавам и деца, които не четат, но това не ги прави лоши деца. Просто са деца, които не са вкусили от този плод. Сега има и много други занимания, които са много леки и същевременно много забавни, игри, филми. Книгата е по-труден орех, но пък като го разчупиш е много сладко. Въпросът е да не си потрошим зъбите. Да. Затова от рано, първо с детски книги, после с по-сложни. 24 май е. Какво ти се иска да кажеш на този ден? Нещо, което е много съкровенно. Обикновено хората се сещат за учителите си. Разни мири и спомени от детството. Не знам при теб как е. На 24 май аз си спомням манифестациите в интерес на истината. Така с много топло чувство. Аз свирех на барабанче в училищния оркестър и на всяка манифестация с оркестъра дефилирахме. И беше много приятно. Значи с приятелите си правехме майтапи, докато чакахме да минем. После пък минаваш свириш, което също е приятно. До нас минават едни платформи с момичетата по туники, които нещо махат с байрачета и с вуали. И изглеждат добре. Моля ти се, особено отдолу, да. Така. Нещо като нашия вариант на карнавала в Рио. Много мили спомени имам от манифестациите. Отличник ли беше? Почти, да. С отличен успех завърших, но не може да се каже, че много учих. Някак си слушах в час и успявах да запомня. И така, справях се, да. Помниш ли как се казва първият ти учител? Госпожа Георгиева, да. Госпожа Георгиева. Интересното е, че и на дъщеря ми първата учителка се казваше госпожа Георгиева. Кога да чакаме втората част на спасяването на африканските диаманти? Живот и здраве, нека тази малко да походи по света. Аз предполагам, че до няколко месеца ще съм готов с втората част и предполагам до година ще излезе Живот и здраве. Благодаря, Весел Цанков, наш гост в Графити по въздуха на 24 май.